има, знаете, хора, които просто не мога да понасям. За тази нова продукция съм използвал интродукция. Правя мозъчна липосукция без инструкция. Ох, люви, викайте ми доктор, ох, боли. Всички сме грохнали от слушане на Льохман. Грубя контрол, когато чуя супол по радиото да пее песни, мислейки, че прави шоу. В клипа виждаш два езика вплетени като въже. След малко кадъра показва, че всъщност това са мъже. И на теплите се гади от любовните балади, долните гей паради по вековните пощади. Няма първи, няма втори, трети, четвърти, няма млади, няма дърти, явката на редки кърти. Зная нещо за българите, тъпо е, но е факт. Повечето слушат чалга по време на полуфакт. Римите ми са събрани в 4 тежки тома. С нечовешки смешки будя хора влезли в кома. Специално обращение към underground кавалите. Ще ви дам да ме погалите по гениталите. Говоря за тези, дето си лепат етикета, че са строго underground, а всички други са хилмета. Ей, скейтър, шебека, стат да ска по-полека. Да не та нахраня с ури, за дето ти е в хека. Разбирачите в нета са нон-стоп отворени. Не посещавам българските хип-хоп форуми. Варна се завърна с чисто нови попълнения. Готови да превръщат смутаняци в изпарения. И каква е файдата да сме добри в рап играта, като в крайна сметка ще ни слушат само в махалата. Такова чудо до сега не съм виждал. Обаче разговора ще се върху. Виж, това не са думи, трябва да се види с очи. Това не са рими, трябва мисълта да се следи. Кой кога, къде следи с очи. Кой съм аз, кой си ти. Тук е Варна. Ние не се стреляме, сядаме на масата, говориме, парите раздеряме, да ги пазели. Какво събиране? Харчи ги за вечер, правим се да колабираме. Така шофираме, така прибираме. Парите ми фърчащи, затова нямам път моне. Аз не съм извън закона, вие си измисляте. Описвам реалността и всички почвате да пискате. Това ли искате? Ви сте ми близките. А за далечните тишината, за тях не би се отварял без това устата. Не ме разбират, аз не съм остатък. Всичко има граници, не сме рапъри с раници. Не пея по пости, закусвам с баници. Не пея по улици, това не е реалити. Ти ще прайс на една лява. Нещо казали ми, проблемация. Ти допедай ли си, обърквация. Ти полицай ли си, аз нося цайсна ли. Не скивам пак дори, държава кагори. Те корумпирани, ужас е такива. Откъде ги намирам и сега да спирам ли? Или да почвам май, юни, юли, август и септември. Тук съм до край махлата на земята. Рай, I still don't know why. Ако някой знае да каже, да не се прави. I'm high. Always.